Какво става, хора? Аз съм Алекс, зад мен е Мумията БГ и това зад мен е Ицака ТВ. И така, днеска ще рекламираме каналите. Така, това е моят канал. Моя и този, в който така и Стоян не качаше. Така, следващия видеоплей на друг член от Lowboys, който снима на Tomb Raider. Снима и на Важно. Снима и на Rocket League. Така, ето го, тук е Мумията БГ, този, който е зад мен, виждате го. Ето, има FIFA 14 епизод 3, последен, FIFA 14 епизод 2, FIFA 14 началото и въвеждане, което има 11 гледания за един ден. Браво, чичка! 14, 18 и така, Ицака 17, който за жалост няма Ицака ТВ 17, който за жалост няма клипове. Що си направи канала преди 5 минути? Имаше един, обаче той го свали, защото беше твърде излагаш, само за да може да му намерим канала. И така, хора, това беше края на клипа. Харесайте, коментирайте, абонирайте за всички други канали и до скоро. Линкове ще има в описанието.